Здравейте ли, сунгери! Подготвила съм нещо специално за всички фенове на Bambu Lab, но и за тези, които тепърва ще разберат какво е 3D принтирането. Успях да се здобия с най-новия принтер на Bambu Lab, H2D Combo, който е с чисто нов AMS 2 Pro. Той освен, че може да суши филамент, към него могат да се вържат още 5 AMS-а и така да печата с 24 цвята едновременно. Мега яко! Но още за него ще ви разкажа малко по-късно, а сега да отваряме, защото нямам търпение, сигурна съм, че и вие. И сега тук хората ще кажат, откъде тая па има принтера, като все още никой го няма в България. Веднага ви казвам, имам го благодарение на моите приятели и спонсори на това видео 3D Printex, които са официални представители на Bambu Lab за България. И кой ако не те ще го имат първи? Това нещо е наистина огромно. Буквално е колкото половината мен. Просто не знам как ще го отворя. Но нека да започнем. Най-вероятно ще трябва да извикам помощ. Но да видим докъде ще се справя сама. Докато чакам подкреплението да дойде, ще видя какво има най-отгоре. Така, това е опътването за сглобяването и включването на принтера. Със сигурност ще ни трябва, така че ще го запазя. Ето тук имаме кутия с аксесуари. И нека да видим какво има в нея. Имаме палитрата на Bambu Lab с цветове. Те я слагат в почти всичките си принтери, даже мисля, че във всичките си принтери. Следващото нещо е един тулбокс. Вътре има грес, резервна дюза, инструменти и тук имаме стойката за филамент. А това е резервна PTF тръбичка. Ще се опитам да махна и стереопора, който е най-отгоре. Май декора си съборих. И ето го принтера! Може би аз съм първият човек в България, който го вижда на живо. Ще бъде бой с бели мечки. Айде, Боби, идвай да помагаш. Чакай, не. За да го изкарате най-лесно от кашона, си има трикче. Сега ще ви покажа. Ще се наложи да го завъртя. Ето тук долу има щифтове, които трябва да се махнат, но понеже са си затегнати, ще ми трябва малко помощ. Боби, ще дойдеш ли да ми помогнеш? Издърпват се. И сега и от другата страна. Браво на те! Така, и сега единственото, което трябва да направим е да повдигнем кашона. Но нямаме място. Така че ще го дадем малко напред. Опа! За да изкараме AMS, ще трябва да махнем няколко болчета, които седят в горните два ъгъла и в долните два. След това имаме да махнем и още няколко болчета, които седят отдолу, две от ляво и две от дясно.
А също така имаме и едно болче от дясно отгоре и едно от ляво. Отвътре имаме още две болчета да махнем. Ето тук и ето тук. След като махнах абсолютно всичко излишно отвътре, също много важно е да махнете болтчетата, които са показани най-долу в дясно, в ляво, отпред и отзад, тъй като те държат самото легло и за да може леглото да тръгне нагоре, болтчетата трябва да се махнат. Вратичката е с магнит, дисплеят е подвижен, а вече свързах и АМС-а, като единственото нещо, което трябва да направите е да свържете кабелът. Ето, сега ще ви покажа. Ето този черният кабел, който влиза в самият АМС към принтера. И да сложите PTF тръбичката, която седи отдясно. Сега да пуснем машината, защото нямам търпение. Подготвила съм си захранващия кабел в контакта. И за да тръгна обаче, отзад имаме залепен за принтера ето този сейфти бутон, без който машината няма да тръгне. Също много важно нещо, тъй като потребителите на Bambu Lab са свикнали в комбо вариантите да има филаменти. В H2D няма филаменти, няма мострени ролки, няма и ролки за многократна употреба. Единствено пристига принтерът с AMS-а. Сега ще ви покажа как се слага този сейфти бутон. Той се слага ето тук отзад, където е захранващия кабел. Имате точно указание. Така, сложихме сейфти бутона. Много е важно да следвате точно инструкциите, които са показани в книжката, тъй като има някои неща, за които новите потребители на Bambu Lab не биха се сетили, а също така, ако не искате да четете, може директно да сканирате ето този QR код, който ще ви отведе директно в сайта на Bambu Lab, където много добре е обяснено как да започнете работа с машината. Към книжката има и тези яки стикери, които със сигурност ще налепим някъде по принтера. Все още не знам къде. За сега ще ги оставим, но наистина са много яки. И сега да включим машината! Така, изписа Bambu Lab. AMS работи. Започна някакво движение. Вау! След като машината светна, е време да я настрои. Ето от тук си избираме език. Аз ще избера английски. И Next. Тук трябва да изберем регион, Европа. И сега трябва да се свържем към Wi-Fi-ът. След като сме въвели паролата, натискаме ОК и чакаме машината да се свърже към Wi-Fi връзката. След което натискаме Next. И сега, ако нямате профил в Bambu Lab, ви съветвам да си изтеглите Bambu Studio на компютъра или лаптопа, към който ще свържете самият принтер. След като сте си изтеглили Bambu Studio и сте си направили профил, може да си свалите приложението Bambu Handy на телефона, като оттам също си влизате в профила и вече сканирате този QR код, за да може профилът, Wi-Fi мрежата и принтерът да се свържат. И тук трябва да се съгласите с условията и последната стъпка е Join. Тук сега показва, че трябва да махнете болчетата, които държат подложката. Те седят
ето тук, където е посочено с червено, и отляво и отдясно, и отгоре седяха ето тези свински опашки, които също трябва да махнете. Те бяха отгоре над принтиращата глава. Така, след като сме ги махнали, даваме Next. Оп. И сега тук ни излизат настройките за калибриране, като ни показва кое колко време ще отнеме. Общото време на автоматичната калибрация ще отнеме 29 минути, така че нека я стартираме, защото няма време за губене. И сега подложката започва да се повдига и сваля надолу. Принтиращата глава се движи. Леле, двойната дюза изглежда брутално. Сега подложката предполагам, че ще се издигне догоре. Вече сме на 1%. Сега започва да прави едни мини точици. Вече е на 21% от калибрацията. През това време, докато стане готов, искам да ви кажа, че размерите му наистина са впечатляващи. За принтера говоря. 320 на 325 на 350. Което означава, че това е най-големият принтер на Bambu Lab до сега. Искахме нещо голямо, Bambu Lab ни го дадоха. Освен големия си обем на печат, има страшно много нови функции, екстри, апгрейди и какво ли още не. Нека да започнем от двойната дюза, която ни дава възможност да печатаме с два различни материала едновременно. Което какво означава? Че може да смесваме PLA с TPU, например. Мега яко! За тези от вас, които не знаят, PLA е най-разпространено използваната пластмаса, като от нея се правят играчки, декорации и неща, които не е задължително да са много издръжливи. И поради тази причина, когато печатахме PLA на затворен тип машина като тази, трябваше да открехваме леко вратичката, което съм сигурна, че и вие като мен сте забравяли от време на време. И точно заради това Bambu Lab са се погрижили. Когато зададем на H2D, че ще печатаме с PLA, автоматично ето това капаче тук се отваря. Брутално! А сега ми напишете в коментарите дали вие сте забравяли да отваряте своята вратичка на принтера, когато печатате с PLA и какви са били последствията, ако е имало такива. А ако все още печатате PLA на затворена врата, горещо ви препоръчвам да не го правите, защото тук въпросът не е дали ще стане проблем, а кога ще стане. Колкото до TPU-то, това е гумен материал, от който може да си направите, например, обувки, джапанки или пък дори топки. А тази даже и тупка. Наистина много готин материал. А след като може да го смесваме и с други, съм сигурна, че ще се получат много яки неща. Това е само едно от предимствата на двойната дюза. С нея ще печатате много по-бързо от преди и също така, ако сложите материал за съпорти, отпадъкът е сведен до минимум. Или пък, ако решите да печатате многоцветно, боклукът, който изхвърлен принтерът, също ще бъде минимален. А най-яката функция на двойната дюза е, че си има собствена камера, което при натрупване на материал или така нареченото запушване или направените спагети или печат във въздуха, принтерът веднага ще ви индикира, че това се случва. По този начин също няма да губите материал. Знам, че много от вас вече се питат дали това е лазерната версия или не е. Не е лазерната версия, но скоро Bambu Lab ще пуснат кит, с който може не лазерната версия да се апгрейдне към лазерна версия. Така че ако решим, лесно и бързо можем да превърнем нашето H2D в лазерното чудовище, което реже кожа или реже нещата от модела, които са излишни. Другата специално за мен мега яка функция е, че H2D може да отцветява.
Обаче, за да може и нашия да отцветява, ще трябва да сложим държач за маркер, който Bamboo Lab ще пуснат след 1-2 месеца, не знам точно кога. Но хубавото е, че дори принтерът да не е лазерната версия, пак може да се апгрейдне с този държач и по този начин да отцветява детайлите. Така те ще бъдат прецизно отцветени и ще ви спести доста време, което си е мега яко. Може би се питате как така принтерът знае къде точно да отцветява. Веднага ви отговарям. Това е заради камерата Bird's Eye, която е комбинирана с алгоритми за компютърно зрение. Все повече се убеждавам, че няма кой да надмине Bamboo Lab по автономност. Както всички останали принтери на Bamboo Lab, така и H2D са направени изключително лесни за употреба. Но за разлика от останалите принтери на Bamboo Lab, H2D може да нагрява камерата си до 350 градуса, което означава, че може да печатаме дори огнеупорен материал. Може да принтирам на Боби една огнеупорна каска, че нали сте ми повтаря, че хвърлям огъни по него, да. И преди да ви кажа коя лично според мен е мега гига яката функция на H2D, абонирайте се за канала, цъкнете по един лайк, ако видеото до сега ви е харесало и не забравяйте да ударите звънеца, за да не изпускате новите видеа, които ще качвам. Обещавам ви, ще има експлодиращи видеа. Сега за функцията. Има вграден изкуствен интелект. Сега ще си кажете какво пък толкова, всички нови машини вече имат вграден изкуствен интелект. Да, ама тази може да сканира. Не го очаквахте, нали? Може да не са цели модели, а само очертания, но все пак си е много яко. Което означава, че ако си очертаете стъпалата, принтерът може да ви направи обувки лично по ваш размер. И заради вградения AI, също така принтерът веднага разпознава размерът на дюзата и подложката. Не е нужно вече да го настройвате ръчно. Принтерът сам се справя с това. Сега нека да пуснем нещо от PLA, за да видим как ще се справи принтера. Аз съм сигурна, че безупречно, но все пак нали, трябва да го видите и вие. Подготвила съм си моя ролка, лисиче оранжево на Azure Film, защото вече в новите принтери на Bamboo Lab не слагат, за съжаление, мострени ролки, така че ще се наложи да си използвам лично моя. Azure Film като марка аз лично много ги харесвам. Те са словенци, държат на качеството, така че няма да сбъркате, ако си вземете филамент на Azure. Ще я зареда в AMS, защото няма как да не го пробваме. На първия слот ще я сложа, като първо трябва да започнем. Както познатият ни X1 Combo, така и този дисплей е много подобен на неговият. Тук на втората опция имаме филамент, като ето сега ще го сложа, за да видим дали ще го издърпа. Да, започна. Сега ще задам на машината, че ще печата с PLA, като първо тук ще задам марка на филамента, в случая е Azure Film, която липсва в брандовете, които Bamboo Lab предлага като собствени настройки. Затова, когато няма бранд, който го има тук, избираме винаги Generic. Слагаме Generic. Отдясно е вида материал. Тук ще изберем PLA. На Color ще му сложим оранжево. И задаваме този вид филамент. Сега да видим дали това капаче ще се отвори, може би малко по-късно, когато пуснем моделът да се принтира, тогава ще се отвори капачето. Сега ще видим в файлове, имаме бенджи, така че ще пуснем едно бенджи да се принтира. Даваме му принт. Много сладък звук. Отвори се, видяхте ли? Отвори се автоматично капачето ето тук. Много яко. Вече не е нужно да отваряте вратичката вие.
казва, че това коробче ще го направи за 19 минути. През това време аз мисля да ви кажа кои са яките функции на новият AMS 2 Pro. В началото загаднах, че ако се свържат заедно 6 AMS-а, принтерът ще може да печата с до 24 цвята едновременно. Не е нужно всички да бъдат AMS 2 Pro. Може да вържете и познатият ни досега първи AMS на Bambu Lab. Хубавото на AMS 2 Pro е, че може да вдига до 65 градуса, което означава, че може да суши филаменти. И също така, когато не суши, да ги поддържа сухи. Лично според мен, всеки трябва да си има тази мини работилничка вкъщи. Поканени сте, да кажем, неочаквано на рожден ден и бързо трябва да спретнете подарък. Освен, че ще блеснете с индивидуалност, не се налага и да излизате от вкъщи, за да обикаляте по магазините. Щупило се нещо вкъщи, ами вместо да давате пари, за да си купувате ново, си го принтирате. Или пък детето ви иска постоянно нови играчки и то на точно определени герои, принтерът със сигурност е вашето решение. Има още много информация и за принтерът, и за AMS-а, но за да не стане прекалено дълго видеото, ви предлагам да влезете в сайта на 3D Printex, където тези лисунгери са описали всичко подробно и то на български. Също така може да си поръчате този принтер от тях. Линка ще оставя долу в описанието. Остава по-малко от минута на 99%. Хоп, готово е и това се затвори автоматично само. И нека да видим какво ни е сготвил H2D-то. Ами, разбира се, както и очаквах, абсолютно перфектно Бенджи. Може да видите, слоевете са изляти перфектно. Това ще си го запазя за спомен. Щом стигнахте до края на видеото, ще ви издам една тайна. Първите абонати на канала след определено време ще получат лично награда от мен за лисунгерската си лоялност. Обещавам ви, предстоят много забавни видеа, експерименти, сериозни теми и още много други неща, които няма да ви издам сега, предстои да видите. А ако искате да направя специално видео за някой друг от принтерите на Bambu Lab, пишете долу в коментарите. Ще направя всичко възможно да задоволя вашите желания, като съм сигурна, че и 3D Printex ще ми ударят едно рамо за това. За сега, чао от мен, лисунгери!